Китай забрани вноса на продукти, които съдържат българска маслодайна роза. За това сигнализираха от изпълнителната агенция за малки и средни предприятия у нас. За същото информираха и производители и износители на такива стоки, участвали на търговския панаир в град Гаунджоу. Те се опасяват от големи загуби, след като достъпа до китайският пазар е ограничен. 27 са българските фирми, които активно търгуват на китайския пазар. Оборотите им възлизат на близо 40 милиона щат. Долара. Основният продукт в съдържанието на българските стоки за износ в Китай е роза дамасцена и загубите от липсата на достъп до пазара там се измерват в милиони. Според българските износители липсата на българската роза дамасцена в списъка с разрешени продукти за внос в Китай не е преднамерена и най-вероятно е резултат на пропуск от страна на китайската администрация. Според търговците, вкарването на българската маслодайна роза в списъка ще отнеме в най-добрия случай два месеца. За решаването на проблема от бизнеса разчитат и на службата по търговско-економически въпроси към Министерството на економиката на България в град Шанхай, Китай. Търговската служба е информирала министра на економиката на Китайската народна република по време на Панаира в Гаунджоу. От Министерството на економиката потвърдиха, че проверяват случая. За се, е информиран и генералният секретар на посолството на Китайската народна република в България Иян Цу, който се зае да провери защо българската маслодайна роза не присъства в списъка с разрешените храни за внос в Китай.